svinjete, skorpioni, ni vlasnica, ni silna vrlja. I ništa, nikakav način. Повели ти този, който е в нас, а този, който е в света. Амин. Давай, три. И тези знамения ще придружават, повярно ли те? В мое име Бесме ще изгонват. Амин. Но близъци ще говорят. Змии ще хващат. А да изпият нещо смъртно носа, то никак няма да ви повреди. На болни ще полагат ръце. И те ще... Никакво оръжие смирено против теб няма да успее и ти ще победиш всеки език, който се надигне на съд срещу тебе. Това е наследството на Господните слуги и правата им от Господа. Никакво зло няма да те сполети, нито ще се приближи аз на душата на ти. Защото ще заповядам ангелите си за тебе да те пазят във всичките ти пътища, да ръцещите носят, за да не удариш окарват ногата си, ще настъпиш лъвния спин, ще стъпчеш по кроп и звин. Исус от Назарет, Бог го помаза със Святия Дух и със сила. Той обикаляше да върши благодеяние и да изцелява всички уметявани от дявола, защото Бог беше със Амен. Духа на Господа е на мене, защото ме помаза. Да проповядвам благовестието на кротките. Да изцелявам сърце съкрушените. Да проповядвам освобождение на пленниците. Да пусна на свобода огнетените. Да дам зрение на слепите. И да проповядвам благоприятната Господна година. Чикарада бара за намалите. И Божието Слово е силно. Турба баши. Духът е който дава живот. Плътта нищо не ползва. Думите, които ви говоря, дух са и живот са. Слава на Бога. Алелуя. Но ще приемете сила, като дойде върху вас Святия Дух и ще бъдете свидетели за мене в Асеновград, в Пловдив, България, в Европа и до краищата на земята. Yeah.
вас, числото на дните ви ще направя пълно в името на Исус. Числото на дните ви ще направя пълно. Тази книга на закона да не се отдалечава от устата ти, но да размишляваш върху нея ден и нощ, за да постъпваш внимателно според всичко, което е написано в нея, защото тогава ще напредваш в пътя си и тогава ще имаш добър успех. Бъди силен и смел, не бой се и не се страхувай, защото Господ твой Бог е с тебе навсякъде, където и да идеш. Да служиш, пак какво правиш? Пусти. И той духна върху тях и каза: приемете се, Святия Дух. И Бог духна в ноздрите му и рече. И Бог духна в ноздрите му и Адам стана жива. Слава на Бога. Алелуя. Чека на бабата. Сине мой, внимавай в думите ми, пригони ухото си към беседите ми, да не се отдалечава от очите ти, пази ги дълбоко в сърцето си, защото те са живот за тия, които ги намират при здраве за цялото им тяло. От всичко, що пазиш, най-вече пази сърцето си, защото от него са изгорите на живота. Чука, раба, баба. А на тези, които се боят от името ми, ще изгре слънцето на правата с изцеление в лъчите си. Какво рече Исус? Не бой се! Само вярвай! И ще се изпадаш. Обаче, как каза Петър, тия ми са се напили с много вино,
Както вие си мислите, защото още третия час на деня, т.е. 9 часа сутринта. Но това е писаното чрез пророка Илия, който каза, последните дни каза Господ, ще изливам от духа си на всяка твар, и синовете ми, дъщерите ми ще пророкуват, и юношите ми ще виждат видения, и старците ми ще сънуват сънища. Шика! Алелуя! Много хубаво така да проповядам Божието слово, да се моля. Да не губим време. 2:1. Ще направим 2:1 с Божията помощ. Турба наша, защото хората си мислят, че някой нещо, някой човек прави нещо. Трябва да видят, че това Бог, което го прави. Нали? Бог е това, което го прави. А цялата слава на Бог отдаваме. Нали така? Слава да бъде на Бог. Алелуя. Даваме ти Божията слава. Изцели, Господи, душата на тази сестра. Павел каза. И говоренето ми, и проповядването ми не бяха с човешка мъдрост, но с доказателство от дух и от сила, за да може вярата ви да не бъде основана на човешка мъдрост, а на Божията сила. Амин. Не се срамувам от благовестието Христово, защото то е Божия сила за спасение на всеки, който вярва. Първо евреи, а после грък. Божия сила за спасение на всеки един, който вярва. В името Христово. Освобождение от греха. О, слава на Бога. Вижте, че се брата иска освобождение от греха. Ако изповядваме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Ако речем, че нямаме грях, лъжим и истината не е в нас. Дечица, това ви пише, за да не се грешавате. Но ако някой се греши, да знаете, че имаме адвокат, ходатай при Отца Исуса Христа, праведен, праведния. Той е умилостивление за нашите грехове. Благодарим на Бога за Исуса, великия първосвещеник и ходатай за нас. Нека да измие греховете ти, изповядай греховете си пред Него и бъди свободна от робството на греха в името на Исус. За тебе, слава на Бога! Нека да се молим за брата. Благодарим те, Господи, за по-великите, по-силни, които ще бъдем нас. Що така ходиш? Какво става? В името на Исус, лекота, излез! Излез! Да излез! Да се получи, да ги свободна чрез кръвта на Исуса. Обещаваме дявола чрез кръвта на Агнето. Кръвта на Агнето, кръвта на Агнето ни развързва силата на греха. Да, благодарим на Бога, благодарим на Господ Исуса Христа, чрез когото имаме победа. Шипове, гледали ли сте дали има? Имаше шипове. А какво докторите ми казаха ли, че това е причината? Шиповете притискат нервите. Тие шипове да изсъхнат, да се стопят. Шиповете притискат нервите. Да се стопят тия шипове. Върви и бъди изцелен. Господи, милост, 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 разруши комото. Това е комото, а не само си го. Това е комото.
Но благодарим на Бога, че имаме защита в кръвта, който живее под покрива на Всевишния. Той ще пребъдва от сянката на Всемогъщия. Който живее под покрива на Всевишния, трябва да живеем там. Той ще пребъдва под сянката на Всемогъщия и няма да те сполети никакво зло. Нито ще се приближи язва до дома ти, защото ще заповяда на ангелите си за тебе да те пазят във всичките ти пътища, на ръце да те вдигат, да не удариш лукава ногата си. Благодарим ти, Господи, слава на Бога. Предаваме по телевизията, за нас е голямо благословение. И така отдаваме цялата слава на Бога.